Уважаеми телевизионни зрители, уважаеми сънародници, преди да ви приветствам по случай новата година, първо искам да изкажа моята сърдечна благодарност на целият екип на Folklore TV за това, че след дългогодишното ми отсъствие от концертният подиум и културният живот в България, днес аз отново съм на малкият екран за радост на моите почитатели от недалечното минало, да им благодаря за топлите думи, за добрите оценки, които дават на моите песни и на моите изпълнения. Щастлив съм, удовлетворен съм. Искам да поздравя и всички приятели, колеги, певци, инструменталисти от град Русе и не само от Русе. Всички вас, останали колеги, певци, инструменталисти от Folklore TV, от цялата страна, да пожелая на вас и вашите семейства много здраве, да ви пожелая много творчески успехи, въпреки ситуацията, в която се намираме. Но тя пък от своя страна ви дава тази възможност. Бидейки у дома, изливайте във вашите инструменти чувствата, които ви вълнуват. Изливайте хармонията и творческата мисъл, на която сте способни. Създавайте още по-хубава, по-красива, но стойностна музика. За тебе аз мечтая, обичам те, Мария, о, любе те, Мария. С всички вас, уважаеми сънародници, искам да споделя моето оптимистично новогодишно настроение. Аз вярвам, че всемирната сила е благосклонна към България и към нас, българите, защото наистина България е свята земя и ние, българите, сме свещен народ. Аз вярвам, че всемирната сила ще ни дари през новата година с мъдрост, прозрение, любов и светлина и ще ни помогне да съхраним нашето отечество и нашата национална гордост. Вдигам на здравица за всички вас, драги сънародници, братя и сестри в цялата страна и извън пределите й. Приемете моите най-сърдечни благопожелания за благоденствие, дългоденствие, за много мирни, радостни, щастливи, топли и светли, слънчеви, божествени дни. Да ви е честита новата 2021 година. На здраве! No.